Между другото, докато снимам, а, заваля сняг във Варна, така че честит втори сняг на всички варници. Но да се върнем по същество. Така, за кой е това? Както научих тези неща, започнах да виждам пропуснати възможности навсякъде. Има толкова много бизнес с качествени продукти и хора, които наистина им пука за продукта и които имат уникално производство и които влагат толкова сърце и старание в, а, в, техните деца, които са бизнесите им. Но тези хора са пропуснали възможността преди 4, 5, 6 години да купуват ефтини кликове от Facebook и в момента, ако излязат на пазара с бранд за дрехи, примерно, е тяхна задача да се конкурират с 50 други бранда и просто цената на рекламата не излиза. Така че това е много адекватен метод да се пробие през тази резистенция на клиентите и да покажат своята уникална стойност, своя уникален характер на бранда си, за какво стоят, какво правят продуктите им, защо са по-уникални, с какво ще помогнат на хората и да накарат клиентите да им се доверят с портфейлите и заплатите си. Така, ако искате да дадете на маркетинг отбора си нещо повече от безплатни YouTube видеа, които са някакви базови туториали, как да се пускат реклами, примерно, или софтуерни обучения, които са също нещо, само че е платено, и искате да им дадете някаква призма на това как да мислят, щом става въпрос за видеорекламата, а, и ако мислите, че могат да извлекат нещо от това, дайте го на тях. Така, много хора, които избухват в e-commerce света, избухват заради продукта си. Имам приятели, които все още се възползват от тези ефтини кликове от 2024, когато имаш нов и нечуван продукт, но когато това нещо спре да работи и когато хората научат за тебе, трябва да инвестираш в нови начини на растеж и ако искаш да превърнеш това в мащабиран бизнес, който плаща заплати, изхранва хора и допринася за икономиката, мисля, че VSL е адекватен метод. Така, това, което казвам сега, най-ма боли, но повечето копирайтери в България са просто копирайтери. И много от тях не искат да апгрейднат, ами са си окей с това да правят ChatGPT постове и да пишат някакви блогове, без да влизат по-навътре в анализа, в оптимизиране, в скалиране, в печеливша реклама и така нататък. Ако сте копирайтери и имате клиенти или искате да допринесете за вашия работодател и да станете по-ценни и да помогнете на бизнесите да изградят exit value и да са на профит и да успеят през 2025 и нататък. Ако искате просто апгрейдна скилсета си, майндсета, също мисля, че това е доста адекватен курс. Така.